на всички любители на Clash of Clans и Clash Royale. Аз съм Дидо и днес започваме да снимаме на Clash of Clans. Аз съм почти макс на Town Hall 6 и може скоро да снимам на развитието на Town Hall 7. Сега, като за дебют в канала ще започна с 2 атаки и докато намеря сполучлив опонент, а аз се намирам точно в този момент, започвам да атакувам. Като за начало проверявам дали има нещо в клан каса и всъщност няма. Сега ще започнем от страната с уискулата, за да пусна един хил спел и да унищожа уискулата. Тръгвам с малко гиганти уизове за тях, пускам бомбарите и гигантите навлизат в базата на този Town Hall 6. Пускам останалите уизарди, проверявам за къщички извън самата база на този Town Hall 6. Пускам хил спел тук, за да хилне малко джайантите. Тук може да пусна един уиз с нагласата, че той ще убие този Кенън. И това може би ще се случи. Пускам ги тия гиганти, колкото да мога да атакувам другия път. И това са 2 звезди. Но взехме добри ресурси. В момента фармя за Town Hall 7. И през времето, когато Town Hall се апгрейдва, може да правя клипове как фармя на Clash of Clans. Сега да приключа ли атаката? Да, ще приключа. 2 звезди, добри ресурси. Сега може да пусна една моя хубава атака. Например, ето тази, тук на 2 звезди. Макс на Town Hall 6, почти като мен, само мините. Проверявам отново за клан каса и тръгвам отгоре, като пускам един бомба, който активира тук Giant бомба и 3 бомби. Сега пускам гигантите и ще трябва да спра клипа за малко. И здравейте отново. И така, тук пускам хилспел, гигантите, за да бъдат хилнати, защото сплаждането на уискулите е много голямо, особено когато са макснати за който и да е Town Hall. Може би най-неопасни са на първи левел. Ето тук тия гиганти хубаво навлязоха в базата. Уизардите убиват Town Hall и съответно сега еликсир сториджите. Тук мисля, че вземам той на 90%. Не успявам точно да го вземам. Оставя този Кенън и не може. Това няма как да са 3 звезди, защото твърде малко гиганти останаха. Ще забързам атаката. И тук просто времето ми не ми стигна. Колкото гиганти да вземат голда и мисля, че тогава спирам атаката. Ето тук на 90% го взема, защото има билдър хътове и останаха 2 постройки, които няма как да бъдат взети. И сега ще направя втората си атака. Ще потърся някой и ще се върна отново. И така, хора, намерих един макс на Town Hall 5 с много злато и мисля да го атакувам.
Първо проверявам дали има нещо в Клан Касъл. И сега ще се пътя. Добре се получава. Ще успя. Така. Успя. Извините, пауза. И да, хора, взехме го този Танхал 5. Хубавото е, че имаше солидно количество голд. Не много, но пак е нещо. И мисля това да е всичко за този клип. Аз бях Дидо и до нови срещи!